Oui, la vie trouve sa place à travers Градът си намира мястото une expérimentation que nous sommes en train de чрез mettre en place, експеримент, който ще първа създаваме, qui implique donc une école който включва de la едно ville. училище, градско училище в Сливен. Et cette école fait partie d'un réseau Това училище е част Интернационал. от международна мрежа, d'écoles européennes et africaines който се състои от европейски училища и африкански училища, où nous sommes en train d'expérimenter където експериментираме la mise en place създаването, des pratiques de management environnemental et interculturel практиките на менеджмент, мултикултурални et и environnemental. environnemental, регионални, точно така. Et donc je suis ici pour accompagner ce processus Значи съм тук, за да подкрепям този процес et pour faire à ce que cette école soit positionnée comme une école durable au niveau international. за да направим така, че това училище да бъде признато като устойчиво училище на международно ниво. Voilà donc grosso modo la raison pour laquelle je suis là. Това са причините, поради които съм тук, в Сливен. Конкретно на практика в културен, битов, методически, ако щете, план, какво ви прави впечатление тук? На какво акцентирате, какво наблюдавате по време на престоя си? Alors pendant mon séjour, l'accent По време на престоя си a été mis en place. J'ai mis l'accent sur deux plans. Le акцентът premier, е сложен върху две точки. le Първата точка е le premier était un travail avec les élèves. работа с ученици, Discuter, travailler avec les да élèves разговаряме, да работим с pour ученици, comprendre за да разберем comment ils doivent se positionner как те трябва да се позиционират, да стоят comme des citoyens planétaires. като граждани на света, Quelle est la responsabilité qu'ils ont какви отговорности имат те като деца, като ученици за в бъдеще vis-à-vis des générations futures. и спрямо след бъдещите поколения. Comprendre que leur école Да разберат, че тяхното училище ne leur appartient pas, не е тяхна собственост, c'est un héritage това des е générations passées. наследство от минали поколения, Il leur revient également Кое- de laisser un така héritage des че générations и futures. на тях се изисква да оставят това наследство в добро състояние за бъдещото поколение. Comprendre qu'ils vont à l'école pour être des citoyens responsables, Да разберат, че ходят на училище, за да стават отговорни граждани на света, doivent donc avoir des méthodes de consommation qui respectent l'environnement, така че те трябва да подобият навици на консумиране, които уважават околната среда. ils doivent apprendre à consommer en respectant les droits de l'homme, Трябва да се научат също да консумират, уважавайки човешките права, parce qu'ils peuvent mal consommer. защото могат и погрешно да Et консумират. quand on consomme mal, Et on peut когато- encourager la И pauvreté, когато се консумира грешно, окуражаваме и бедността в on peut света, encourager l'exploitation des enfants, окуражаваме експлоатацията на детска работна on peut ръка, encourager l'exploitation des femmes. така и експлоатацията на жени. D'où l'intérêt pour eux Оттам възниква интереса за тях de comprendre quels да sont des разберат comportements от сега responsables какви са отговорните qu'ils doivent avoir действия, които те трябва да en придобият tant que citoyens de като cette planète. граждани на тази планета. Voilà. Donc ce travail a été fait avec les élèves, И c'était très тази bien. работа е била направена с Et le учениците. deuxième point, j'ai Втората travaillé точка avec сме les enseignants. работили с преподавателите. Nous avons eu des séminaires Имали сме много семинари, pour comprendre ensemble ce que c'est que le développement за да durable разберем заедно какво е устойчивото развитие et comment on peut, n'est-ce pas, le décliner dans leur и école. как може да се приложи в тяхното училище. Il y a aussi les parents d'élèves qui ont participé à la Също rencontre. така и родители на ученици са участвали в срещите. Donc je dois plutôt dire que je suis satisfait И общо взето трябва да кажа, че съм задоволен, parce que les enseignants ont compris l'intérêt. защото преподавателите са разбрали колко е важно, Ils ont compris d'ailleurs l'intérêt de lier tout cela aux objectifs du millénaire. колко е важно да свържем абсолютно всички тези точки с целите на хилядолетието. Tout comme les élèves ont compris que être citoyen responsable, c'est aussi être un citoyen qui s'implique pour les objectifs du millénaire. Така също учениците разбраха, че да си гражданин на света и да свържаш всички тези точки, да имаш предвид целите на хилядолетието.
Вие вероятно по подобни теми сте работили и работите и с представители на други нации, други ученици. Какви са впечатленията ви? Българските, сливенските ученици, дали достатъчно са осмислили всичко това? Защото вие всъщност засегнахте доста сериозни теми и проблеми на цялото човечество. Beaucoup de points sérieux sur l'humanité, pas seulement. Oui, effectivement. Oui, la question, Точно така. elle est bonne parce que Въпросът е много добър. je crois qu'en voyageant beaucoup, Защото пътувайки много, en travaillant dans plusieurs écoles, работейки в много училища, mes recherches me permettent quand même de faire une évaluation sur la perception моята работа ми позволява que les élèves да имам de преценка différents pays ont sur ces questions. каква концепция имат различните ученици по тези въпроси. Alors, je vais dire que j'ai été personnellement émerveillé Бях добре учуден, така впечатлен par le degré d'humanité des élèves bulgares. в градуса на нивото на българските Dans ученици. toutes les écoles où je suis allé, Във всичките училища, където съм dans cette бил, ville, в този dans град, d'autres в villes други aussi, градове, j'ai toujours été très, très, très bien accueilli. винаги съм бил много добре посрещнат. J'ai même eu de l'émotion Дори съм усетил емоцията. où dans certaines écoles, il y a les grands-mères qui sont venues m'accueillir. Например, в дадени училища бабите на децата са дошли да ме приветстват с добре Ce дошъл. matin, Тази сутрин les élèves m'ont très bien accueilli avec des danses Dецата traditionnelles. ме приветствали с добре дошъл с традиционални танци. Et sincèrement, c'est un indicateur И честно казано, това е индикатор de qualité. на качество, Parce que les générations futures защото бъдещите поколения doivent aussi être des générations qui sont porteurs d'une identité. трябва да бъдат носители на идентичност. Et donc, quand on a des élèves qui ont une fierté Когато identitaire, имаме ученици, които се гордеят от тяхната идентичност, c'est un point de départ това important е начална точка, много важна, за да строим planétaire. световната идентичност. D'ailleurs, c'est plus facile dans ces conditions. Дори е много по-лесно в тази ситуация да се Parce que тръгва, les gens, vous les amenez à réfléchir en partant de leur identité. защото караме хората да се променят, тръгвайки от тяхната лична идентичност, Or, c'est difficile dans d'autres contextes européens но е по-трудно в други европейски, où des élèves sont beaucoup където plus учениците dans une culture de consommation. вече са в друга култура на консумиране само. Je ne vais Нямат pas вече utiliser une идентичност. expression pas très catholique. Не искам да ползвам други Je терминологии, préfère но utiliser, dire une предпочитам culture да de кажа, че consommation, култура на консумация имат другите mais деца. où ils n'ont plus une identité Вече, където вече caractéristique са загубили de leur origine. идентичността на техния происход. Voilà. Donc j'ai rencontré cela ici. Но тук все пак го има и го виждам. Е Et l'autre запазено. élément que j'ai aussi rencontré dans les écoles bulgares, c'est la disponibilité des enseignants Другата точка, което видях в България е, че преподавателите са на разположение, дават си от времето за мене à écouter, да слушат, à apprendre, да се научат, à se remettre en question. да си задават въпроси, които не биха си задали преди. Et ça aussi, c'est un indicateur И important. това също е жизнен въпрос. On a l'impression qu'on a des enseignants moins stressés, Имаме чувството, че имаме по-малко стресирани преподаватели, ce qui n'est pas la même chose dans d'autres pays което européens. не е така в други европейски държави. Извинявайте, че ви прекъсвам. Искам да ви попитам, вие всъщност на практика дали оценяте колко е отговорна вашата роля и колко много очаквания има възложени върху вас, върху престоя ви тук? Votre travail et quelle est l'énormité des attentes des gens ici par rapport à votre travail? Oui, Да, je prends conscience de ça. давам си сметка, Et je sais effectivement que Знам, ce travail sert à че beaucoup de тази choses. работа D'ailleurs, служи la за много preuve, ce неща. matin, Ето още един j'ai пример, vécu deux émotions доказателство. particulières. И живях две различни емоции. La première, Първата беше ce sont certains élèves някои ученици, qui, après la rencontre, qu'on a les rencontres que j'ai eu à faire, които след
срещата с se sont мен lâchés се отпуснаха avec émotion. с On емоция dit qu'ils ont beaucoup и apprécié. дойдоха ми казаха, че Ils ont finalement parlé че eux-mêmes. беше много хубаво, че са научили нещо, dans че de très bonnes се conditions. изказаха Et moi, ça m'a fait du свободни, bien. а на мене това Parce que c'est ça mon ми objectif. прави впечатление, защото това са моите цели. C'est eux qui doivent changer. Те трябва да се C'est eux qui променят. doivent être conscients. Те трябва да осъзнават за тези проблеми. C'est pas moi qui dois dicter ce qu'il Не faut съм faire. аз, който трябва да им кажа какво да правят, но Mais je dois les mettre dans les conditions de трябва да им comprendre създам qu'ils sont условия, dans une planète avec les autres. да им създам условия, за да разберат, че те са в планетата с други хора. Et l'autre émotion, je l'ai eu d'un parent d'élève А aussi, другата емоция беше от един от родителите, qui effectivement a pris conscience de certaines choses, който осъзна много неща, s'est très bien exprimé, които и той се et изказа a по beaucoup темите apprécié la démarche. и ни благодари за тази Et среща. là, c'est bien А parce това е que хубаво, on n'est защото plus dans une situation de parents d'élèves qui viennent това е revendiquer, хубаво, защото не сме вече в protester, пример, където родители mais идва on само est dans une logique d'enseignants, да de недоволства, parents но d'élèves тук qui viennent pour collaborer родителите hein, идват et да véritablement участват jouer leur rôle de и parents. да си играят ролята на родители. Voilà. Merci beaucoup. C'est moi qui vous remercie, madame, pour Аз ви l'opportunité. благодаря.